Иванова Юрданова номер 10! Ама ви свети! 17-годишната Моника Юрданова беше избрана за 56-та девойка Кюстендилска пролет на пищен концерт-спектакъл, състоял се на централния площад Велбъжд в Кюстендил. Подгласнички на момичето, символ на пролетта, станаха Диана Георгиева на 17 години и Мирела Славова на 16 години. За момиче на публиката беше избрана 17-годишната Регина Петрова. 14 бяха претендентките за титлата на 56-я избор за девойка Кюстендилска пролет, 14 бяха и членовете на журито, съставено от носителки на титлата през годините. Изборът на момиче символ на града се организира от община Кюстендил. Победителката в конкурса получи парична награда от 1500 лева, а двете и подгласнички и девойката на публиката по 850 лева. Всички участнички получиха и подаръци от община Кюстендил и от спонсорите на празника. По традиция претендентките за титлата се представиха пред журито и публиката в три кръга, облечени в официални туалети, автентични носии, предоставени от музея в Кюстендил и в спортни екипи. Водещи на конкурса бяха артистите Игор и Иван, а в празничния концерт участие взеха група Скандао, Трилофида към Хорнуша и Чинари Дръмс. Конкурсът за избор на девойка Кюстендилска пролет с две подгласнички е патентован в Патентното ведомство на България и е първия конкурс за най-красиво момиче в страната. Първото му издание се е състояло през 1966 година.